Добра среща, приятели! Готови ли сте за още едно музикално пътешествие? Света на изворче и на фолклора. Ако отговорът е да, моля, придружете ни. Стартираме сега. Тръгваме от тук. Не се бавете. Хайде, време е. От света на родопските песни се завръщаме отново в студиото на Изворче. Но престоят ни тук ще е много, много кратък.
защото нямаме търпение да поемем към следващото музикално приключение. Готови ли сме? Готови ли сме? Да тръгваме! Завръщаме се само колкото да си поемем дъх от видяното. Да си поемем? Така, вече всичко е наред. Кажи сега на къде? На къде? Не, не да повтаряш на къде, а да ми кажеш къде ще пътешестваме сега. А, към света на песните. Народните песни. Соколе пиле, соколе, яз кете нещо замолам. Литни ми, соколе, литни ми горе високо. Литни ми, соколе, литни ми горе високо. Небето ми е далеко, в оная пуста тугина. Да видиш ли бе, що прави, да видиш ли бе, що стори. Дали е още мой, или си друга люби той. Дали е
моето сърце тъжно е. Коварно, що го загуби, не жали за него. Ти друго ли бе, найди си. Не жали за него, ти друго ли бе, найди си. Така е по-добре. Ето ни в света на загадките. По-точно в света на нашата загадка. През май имаме специална задача за вас. Малко помислете. После пресметнете. И задачата решете. Колко лъжици трябва да се поставят на масата, на която седят майка, баща и всичките им деца? Три момчета, всяко от които има по една сестра. Припомнихме ви загадката за месец май. Ако сте стигнали до решението, ето как можете да се свържете с нас. Запишете си адреса, телефона и имейла за връзка с нас. Адресът на Язурче е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване Язурче. Телефонът ни е 062-62-34-64. Имейлът на Язурче е yazurche@abv.bg. Трябва да се съобразите с крайния срок. Крайният срок е до края на месец май. А сега хайде обратно в света на музикалния фолклор. Thank you.
Днес бяхме и в света на танците, и в света на песните, и в света на загадките. Време е. Крайно време е. И да се посмеем. Защото ние никога не забравяме, че светът е оцелял, защото се е смял. Вие какво ще направите, ако на нова година се събудите и имате голямо наследство? Аз ще обиколя света по суша. Аз ще го обиколя по вода, а ти? Ами аз пък ще си легна да спя и на следващата нова година. Какво се смеете? Може наследството да стане двойно. Чакай, Николчо, ти с кои обувки си, бе? Снойте. Ба, как снойте, бе? Значи, като си стоите обувки, трябва да правиш, ете, по-широки крачки. По-широки крачки. А, така? А, така, разбира се. Ами, иначе ще се износят бързо, бе. Язък за разходите на бащата. А, Николчо, ела да ти дадем орехчета. Много са хубави. Дай ти шепите, ще видиш. А, нека Чичо Пенчо да си даде шепите. Че неговите са по-големи. Водещите са водещи, когато се тежат на мястото. Затова и ние, мине се не мине, се завръщаме на местата си. Но само след секунди пак ще ги освободим, защото е време да си кажем довиждане. Довиждане! Вие вижте последното изпълнение за днес. А ние изчезваме!